Ахой, пичой, продължаваме кариерата с Челси. Миналия епизод се загуби, защото без да исках го изтрих. Съжалявам. Сега сме с един епизод назад, но какво се прави? Случва се. Почваме сега. Имаме матч с Съндърланд. Трябва да го вземе задължително. Смених програмата, защото унази не знам защо и аз. Предсака се ме. Иво, ела да играеш. Иво е тук, обаче не му се играе. Така че ще играя сам. Надявам се да ви хареса. И да не падам, също е важно да... О! Бати бъбе. Айде да почваме. Не, още. Какъв е толкова високи от тия? Добре бе! Гърби го това бе! Браво бе! Добре бе, добре. Извинявам се отново пак за изтритото клипче, много ме е яд, много се нервирах. Ама случва се. Дай. Искам да отправя специални поздрави за Митко Велизаров. Голем е гей. Обичам те, Мите. Добре бе. Дай още. Дай. Браво бе! 1-0. Еден Азар. Ес бе. Бах ти късмета. Иде ли? Добре. Нещо имам проблем с програмите. Един път става, един път не става. Много тъпа работа, ама какво се прави? Извинявам се, че не бях качвал много дълго време. Нямаше кога да снимам. През седмицата ми е малко трудно. А събота и неделя, нали, имам мачове и не става. Добре бе, Уизи! Браво бе! Давай още. Давай тук. Давай, тръгвай. Добре бе, Уилям. Влизи навътре. Центриране мазно. Опа! Давай! Пате, какво стана, бе? Бах ти верниш на целя града, бе. Нещо се разиграх днеска. Това не става много рядко. Топалка не е гол! И то... не! Извинявам се. Това е Оскар. Първи гол за Оскар. За днеска. Нали знаете, ще качвам по два мача на клипче. Защото иначе става много дълго. 2-0. Нещо съм се разиграл. Трябва вече си пускам на World Class. Няма какво. Марсело. Не така бе, Марсело. Така. Извинявам се за забиването, обаче понякога става. Случва се, какво да се прави. Това е защото не съм си купил цялата версия. Чистене, малко паника. Но виж такъв пас се получи. Иво, намали, моля се. Иво, намали. Аз забравих да си пусна музиката. Нищо, така е по-добре. Дай. Иванович. Тери. Браво бе, Марселиньо! Не, Марсело! Мамка му вкараха ми. Ли, кетър му. Бах ти на ебания гол. Погледни го, Марсел, бате, взима я и Нойер му вкараха на майка си от газа. Аре, бегай, бе. И 87 овера. Нищо, дали вкарах два гол. Идва Зари. Аре, бе. Гърби го, бе. Браво, бе, Уизи! Виждате как разцъквам просто. Дай, браво, бе! Пускай му! Да, това пускане ли беше? Мамо, стара, бе! Давай, сега си я вземеш, старич. Давай, браво, момче! Старич! Мамка му дева. Излез, добре бе. Какъв фрикик, бе? Вие добре ли сте, бе?
Че има засада, мама видеева марша. Добре бе. Давай, давай, давай. Браво бе, Тери. Злато си ми, ей. Не, висока е. Удар на Уилям и какво стана бе? Ай първа. Добре бе. Не, много лош контрол. Добре бе, давай, ставай, мамка му. Айде да я вземе, Излез, Нойер. Добре, момче. Днеска, да ви се похваля, чорбата паднаха много жестоко. С изпусната дуспа, бе, басъм ни огъза, нали, паднаха. Изобщо не ме интересува. Въпросът е ние как ще се представим утре. Утре ли мача с Лудогорец? Да. Дано да бием утре. Ние знаеш колко сме зле? Трябваше днеска да свърши равен това ЦСК-то. Защото Берой стават с много точки, не мога да стигна. Центриране на Азар, какво ста? Майко, бах ти коварното центриране по-точно. Перфектно центриране, ето го! И излезнам тук вратарчето. Ще правим малко цигански работи. Връщаме на Нойера. Той разтегля на... Фостън! Какво направи ти, бе? Беше те цигани. Направил съм го на HD вече, имам HD. Да ви се похваля, имам HDA, хора! Не, HDA. Май. Добре, бе, уиска. Не! Бате, стига, бе! Тия ми изравниха. Бате, стига, бе! Добре, той го гърви. Мама ви мършава, нещастна, бе, путка ви. Аре, подава, бе, гей. Бре, как ме изравнат. Дева две атаки и два гола имат. Ай, тръгвай, Уилям. Навътре. Центриране. Мамка му. Какво свири? Дева, как може, бе? Нищо, добре. Аз съм откарам. Добре, се не са си изморени. Мамка му, какво ми вкара два гола, ей! Къде? Ти имаш ли МП3? Телефона, бака. Дева! Иво, върках копчетата, Какво свири са, бе? Ще тебе от циганина, бе! Дева, как ги видя тия засади? Иво, пишат ти. Пак ти пишат, ама вибрира и ме дразни. Давай, Азар. Браво, използвай бързината. Браво. Вътре. Това не е центриране, братче. Ама тя застани пред него, пътиваше те в негара. Айде, тръгни, ме, старич! Тебе от чернилката. Айде, скачай, Уизи. Ей, Уизи! Това Азар къде е влезнал в средата, бе, вече? Дай газ. Добре, бе, Уилямче. Браво. Во, къде тъч там, бе? Нема. Хубаво центриране. Ама какво да е правил? Ай, мамка му. Какво направя? Давай, моля се. Как може той да... Не, как же... Кой се контузи? Пате, как се контузи от центриране, бе? Кой, бе? Тери. Не знам, броука не. Верно ли, бе? Пате, знаеш за колко време ще ми отсъства? Чакай, дай ми топката, бе! Да, аз бех на корнера, лата, той ще майка видева. Аре, фани си, бе, аре, че равен.
Добре, бе. Перфектното центриране, мама му стара. Дева! Как 2 на 0 воде, бе? Ей, какво? Случва се. Глей го, бе! Аре, бе, братче, бе! Бате, ти базикаш и се смее, как ще я дадеш там, бе? Излез, бе, ей! Мамо стара, как ще ми изравна тия, бе? Аре, гръвай ги там, бе! Гледай, бе, братче! Гледай го, циганина, бе! Не, бе. Не, аре, бе, дай му хубаво, бе. Излез, бе. Стара, бе, как ще ми изравнат, бе, ще се от циганина, бе. Пате! Какво влиза и с удар? Майка ти де... Аре, подаде! Добре, виж не ми смени човека! Пате, кога стана 80-та минута, бе? Аре, Марсело! Какво стана? Ако изобщо не ме бие, ще е много хубаво. Гледай го то! Абе, бате, те му направиха 10 метра засада, бе! Дева и циганите, дева. Сега ще изрита, мама ти мършава. Браво, бе, брат! Сега ще ни вкарат. Я гледай какво става. Аре, би го, ей! Тръгни, бе, баце. Не му... Аре, тръгни, бе! Басо майката. Аре, тия да бият къс. Какво ще бият? Не, бе. За какво? За гол, защо? Гей! Ти се възикаш с мен! Не, мотора бех тука! Не, два ми се... Аз останах бе с отбора, мамо стара, бе! Ти възикаш се с мен, бе! Давай, какво става, бе? Това беше на толкова сега. Пасвам майката! Много хубаво! Бате! Това от 90-та минута става, айде беги тука! Гледай, дори им даде топката! Майко мило! Това е да си букук! Това си пълен нещастник, бе. Аз останах без отбор, мамо стара, ти има още едно по време, две. Ай, шурле. Не бе, старич!
Какво прави? Не! Жермейн Дефо, е така викат на някаква чернилка от 9-9. Верно ли бе? Аз не съм виждал чернилка там да има. Мале. Един Мартин ли е, Мариан ли е? С М нещо почне. То ли бе? Вика Жермейн. Марто ли бе? Не бе, не Марто централен защитник. А кой бе? То е лево, десното крило. Лявото. Не знам. Не е Митко. Да не Митко. А, Аз го знам кой е Мартин К. не бе, не е Мартин бе. Кой бе? Един нов. Един... Мамка му! Прече на Жермейн Дефо. Вика Жермейн Дефо, защото е черен. Ама черен, защото е негър ли или не? Не бе, не е негър, циганин е. И има някаква така главата като Жермейн Дефо, е като Жермейн Дефо. Имаме Фани. Не! Имаме Фани, бе, буклук. Мама му стара, бе! Малко по-рано да бехте влезнали. Не, бе. Обаче направо ще виж какво е. Съседите ти го наш. Бате, какво направи, бе? Ще те от негър, буклук, нещастен, сега ще видиш ако дойдат дуспите. Стара, бе. Палено във вода, бе, себо цигани. Аре, бе, шурля. Димитър се казва, бе, вате, Митето, бе. Аз Митко го знам кой е. Митко, ето Митко, гледай. Не мога, бе, Иво. Тя не е толкова снима. Пате, как ще бъде това, да ще ме изравнат? Стига, бе. Димитър, води. Излез, бе, ей! Его Жермейн Дефо, ето. От 9-9. Аз не го знам кой. Да, викат му Жермейн Дефо, бат. Защото е черен. Като Жермейн Дефо. Как го е банда. Добре, бе, Оскар! Ма какво стана тука са? Добре, върза ми. Тука не трябваше да става така. А сега? Да, то така ще стане. Ще ти дам верно. Добре, бе. Аре, бе, бате, аре, тичай малко, така, разтичай се на тебе, негара нещастен. Как мога това да мога ми изравнат? Бие с глава оттам, бе. Пате, стига, бе! Как ще вали това, бе? Ревни, бе, буклук. Мамо, део, бе. Аре, вземи първа, бе, Уизи. Добре, бе, Уизи. Давай още. Майко. Бе! Ази, бе! Мамо, бе! Сега какво правя? Тато бъде за клюкто си някой корнер. Бе, къде центрира? Бия. Трябва да биеш, няма какво да прави. Ако не си повеси. Бате, верно ли, бе? Идвай да биеш до спите, че си е по-майката, бе. Ама, ако падна? Няма да е много хубаво да ти кажа, честно. Виж кой съм пуснал лампър. Аз ще бия до спите. Да, Иво ще ги бие. Правиш, бе! Браво, бе, чуче! Това правя, бе, буклук. Аре, давай, пази. Право го гръмнах, ба. Давай. Браво, бе! Много съм Пак ти, лаца сейв. Джуджи, какво направи, бе? Защо я копваш, бе? Градавате, Но града. за какво копваш?
Той е някакъв Ще ги ям от цигари. Гледай сега как ще го гръмна бат. Не, бе, не дей. Кария. Yes! 2-0. Его, Джерейн Дефо. Не, мамка, опани ме на този цигари. Yes! Ти само градица. Ба, сега ще го гръмна. Последно... Не, гледай вкараш за Вито изми. Е, това е гърмеж, бате. За какво го правиш, евате, бе? Ма... Кария, бе, му стара! Ба, сега ще ни бием заради мен. То сега ще изпусне, ще биеме, какво ти пука? Да. Бате, дали я пара, бе? И че си продължава, бре! Добре, че батко вие ми спасява положението. Да, с двама контузени, бате, много хубаво. Ти двамата бе корнери. Не бе, един ни Аз не ги знам. Сега, кой кога ще се оправи? Аз, какво ще правя? Аз нямам играчи, не имам. То колко време ще е? 3 месеца. Кой е това, бе? Кой е Уилям 3 месеца? И то 3 месеца. Е, браво на мене! Абе, бате, Иво, аз може браво, бе! Стига, бе! Мамка му стара. Ма тъсте на много дълго клипчето. Спирай го. Аз верно ще го спиря. Аз не знам с кое се спира. А, да. Чакай сега. Това беше всичко. Ако ви е харесало клипчето, цъкнете пръстчето нагоре. Ако искате да гледате още, абонирайте се. Чао, чао. Ако сте някакви хейтери, моми го полигайте в бути. Май съм го направил.